Александър Илиев е дотука, т.е. в момента ще пуска музиката, но той е другия ръководител. Знаете, преподава и в театрална академия, и в щатите и така нататък. Това не е важно. Важно е публиката да получи удоволствие. Първите места. Днеска сме си прехвърлили спектакъл тук в тази зала, защото залата, в която играем в момента, тече ремонт. Децата сме им казали да питат силно, за да ги чувате. Ако трябва, ставайте, за да чуете по-добре да слушате. Това, което ще ви помоля само, изключете си мобилните телефони, за да не звънят. Изчакваме ви и даваме начало. Начало на друг час на Христисимо. Скандал 2, 3 бала от вас, останал 2, 8 бала от вас, ми е цяла. Скандал 4.
а дръпна в една фашата лъжа. Тормозя момичетата, натопих ядрите и шкурата, не говоря с нашите. А пък ако случайно ме накарат да говорят на срещу, не правя нищо. А тютка ми! Къде знам ли? Нали ти казах? Аз знам всичко. Знам как изплаши 4-годишния Оги, че си канимал. После заплаши него и 5-годишната му пата с дава пипа. Знам как се изписа Миян, най-добрият приятел. Оги ми е приятел. И защо? Много приятел. Не е приятел. Съжалявате, Тони. И не за това, че се отказваш приятел. Аз ще му смешна. Не са неща. Тони си я отказва. Бърка за истината, Тони. А ти нато приятелка и шкурата. От истината няма нищо по-същено. Истината спират само страхлиците. А нещастниците, които дават честно да си дума на празно, остават без нея. Как така? Ами, така, изгубва тя. Човек изгубил честната си дума, изгубва нищо. Е, че какво може да се случи? По-добре, никакво не може да се случи. Преди всичко не може да имаш приятел. Момичетата не те обожава. Кука ми за чистите! Нито едно сясно момче не се отнася лошо с момичетата. Момичетата са принцеси, Тони. И когато не ги оценяваш по достоинство, си ги нараняваш. А така нараняваш себе си, защото всичко на този свят се връща. Връща се! Тръниш! О, не само, че се връща, но и с агресията се предизвикваш още агресия. Веднага след като се натвърват всякакви страхоти. Не ми пука! Не подценявай никога, Тони. Научи се да разбираш останалите и да не бъдеш приятел. Подпечаташ честната си дума една лъжа, губиш всички. Родители, класата, класа и училището. Губиш дори мен. Ей, къде сте? Има един единствен начин да върнеш честната си дума. Да приемеш предизвикателството за приключение в компютърния свят. Да се оставаш на потока на времето, който ще те носи от ниво към ниво. Докажеш ли се смело и съобразителен, успееш ли да направиш най-точните решения, ще извоюваш честната си дума. А следи честта си, защото в края на краища на Тони, това е въпрос на чест. Въпрос. Тони, чест! Ама я се разкарай! Не ме разсмивай, бе! Не ми разказвай алкоголизми! Не вярвам изобщо! Мързела Тони да стане точен! Тони измисля все простоти! Изобретателя на габорит!
Така, за помощ ли? За какво ми е на мен помощ? Вие имате нужда от помощ. Разкапали сте си като на Адриан, защото не е на Адриан. Това ще вече не ми приятел. А пък на вас трябва помощ, защото ще за уплътнение. За уплътнение? Това ще не вече не си. Ще се трима с това нашо. Бежа, ако бежа. Става, ако бежа. Мърля, ако бежа. А бежа, ако бежа. А бежа, ако бежа. А бежа, ако бежа. А бежа, ако бежа. То няма и не да бежа. Обаче и пари има. На вас как ти ви приземат? Слушай, Карка, ако не сеш в огромния ми гляд. Карка. И пасна право ще се окараш. Ами радост са ти поверят за роля и си изпусти.
сега гимнастика, че да се разсее малко. Дишва? Издишва. Дишва? Издишва. Дишва? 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 Човешко! Това човешко ми разма! Спомних си, няма никаква грешка. Ще хванеш в бачка. О, човешко! Човешко, ти си капна сладка пешка, ти си бихла муче, бе, че на бабче бъбриче! Ей, Терика, гръщата човешките и права! Знаеш ли какво ще ти направя с прясно? Сега това повече! Ти си набрана ми отгоре! Благодаря да се спасена! И точно не до много горе! Ей, там бива! Така ли? Сигурен ли си? На, да пукай! Толкова съм хвален! Айде, съпричай се! Какво? Да си съпричам? Мама не дам! Веднага! Няма! Как това няма? Така няма! Вас на това ли ми учат в училище? Всички учени ни учат да се съпричаме в етриазни калибари. Тогава ще ти обидят като кремови! Хвали, ти тук ми къде? Еле! Раде! Обаче трябва и мълчица! Ти ти си намира случайно в училище? Не, пък ти го начита да е копост. Така ли ми? Ми снимик се ми. Малко човешко. Да, бе. Слушай, и аз понякога ли се покачва нещо? Боле, Бог ми неща. Но трябва да сме калибари. Ама ти да не ми издадеш. А, няма, аз съм предател. Какво ме е Бог? Знаеш ли, баба ми, какво прави? Направи да се смогли. Какво ли? Не ти е работа. Тайната е виден. Може да погледам. Мене не му дойде.
сега се махай от тук.
завърши приключението успешно. Взе най-точните решения, изигра играта в край и се показва като смело и много съобразителен. Наистина ли? Наистина. И мога да бъда отново приятел с Адриан? Да. И няма да ви гледате като мъжете по съм? Абсолютно. А платната ще ви прости ли платната? Разбира се. Разбира се, че ще ви прости платната. Но края на краищата това е въпрос на чест. Ние, бъде това, ако трябва да бъдем.